Трябват ми пари. Но кредит сигурно ще е кошмарно трудно. Семейно положение. Девиз. Кръвна група. Наследствени увреждания. Гордост. Степен на окосняване. Животни. Извънбрачни деца. Обемки. Платени осигуровки. Мъже. Как ще се спазваме? Трето звено. Второ ниво. Вземането на кредит може и да е по-приятно. Новият лесен кредит от FIBank ви дава до 10 000 лева с лесно одобрение само срещу лична карта. При нас винаги е лесно. FIBank. Моята банка.